Здравейте, хора. Днес... What? Какво беше това? Днес ще играем Терария. Ого. Направих нов world. Както се трябва. И нашето приключение ще започне от The Beginning. Така ще се казва епизода. Ей, Марли! Мали, супер гайд. Марли. Добре. Той ще окръстим Боб Марли. Нямам торче. Зор ми е. Нищо не може да се види. Охо! ОМГ! Не знам как скочих това просто. Даже ми даде бъф хепи. Никога не съм снимал на Терария. Би трябвало да се получи. Би трябвало. Ще има и мултиплеер. Обаче не знам кога. Защото... другият човек от Mountain Gods още спи. Защото, в принцип, двама човека създадохме Mountain Gods. Той просто ми помага. И ме спонсорира. Понякога. Трябва да си направим по-хубав нож. Защото тази чекийка е... умри, бе! Ого, супер. Дано надолу да има нещо, защото един път намерих Enchanted Sword, така. Супер. Какво си ти, бе? Как падна точно тука? Ще направим торч. Явно нищо няма, обаче тук мисля да ми е къщата. Какви са ти облаци? Даже няма и над 12 метра над земята. Уоу. Не знам дали ще им въжете за чак догоре, обаче ще пробвам. Да стигнат. Добре, ще паузирам докато се кача горе, защото явно е много бавно. Добре, явно нема нищо горе. Просто waste of time. Продължаваме напред. Паднах и си строших каката. Обаче ще събера от това дърва, защото бронята е много хубава. Бей! Файт! 1v1 you scrub. Така.
Не сме с Корупт, а сме с Кримсън, което малко ще затрудни работата, защото там са по-силни чудовищата. Ето го. Кримсъна. Няма си харча хелт пошенките. Ага. Много го мразя този Кримсън. Обаче аз съм нагъл и ще си слезна надолу. Овце, това е пещера. Аре? Опа! Тук има трап. Ще си го взема. Какво е това? Тунгстен орле, какво ли е? What the fuck? Не! Али беше накъсан? Не е полза! Ех, тачкиека! О боже. Охо! Това е интересно. Медуза статуя. Паркур! Луденера. Охо! Не е от много интересни неща, обаче... Аз ще умра, бе! Бегай! Уху! Браво! Добре. Умряхме. Няма значение. Леле, защо са две музики? What? Брейтинг рот. Добре. Не. Та музика ме побърква. Готово. Не можа го кива на това канарче. Happy. Movement speed increased and monster spawns reduced. Nice. Добре, почти нищо не направихме в този епизод, само малко експорнахме. Обаче в другия епизод ще почна да си... Какво си ти, бе? Да си правя такова база. Или къща. Обаче това ме притеснява как си ходи така. Аре, стига, бе, Марли, бе! Някаква импровизирана постройка трябва да направим, защото почват зомбитата да идват. Но в едно е! Де ми чопе? Мамо, едвам го отрепах това зомби. Добре. Крафтваме си. Охо! Рип! Рип, Марли! Не! Нема оста Марли умре. Ма аз не искам умирам.
А е? Дали ще мога ги килнем? Да. Аре бе, Марли бе! Браво, е! То Марли е ненормален. О, добре. Ще си направим един лък. Така. Един луден хамър. Защото Оф, ти се ръстат. Можем да намерим нещо интересно в подземията. Ще си докрафна бронята от дърво. Какво направя още? Добре. Това беше за този епизод. Ще си имам още на терария на Don't Starve Shipwreck и може и на някоя друга игра. Ще видим. Айде до другия път. Довиждане.